minuti. Dnes само да си на това слушалките, които не са микрофона. Така палим и да видим кой да вземем. Така. Ще вземем Сара. И да, колата ми е малко чупена. Ама че малко. Понеже... да спрата. Ръчната. Понеже карах, нали, малко да се пробвам и... Айде бе! Помня да пуснем аварийки. Махна се това. Тази стрелка, която беше да... Оп! Малко се търгохна в това, ма нищо. Няколко момче, но това много рязко дига. Оп! Гачите са като на тия дачи, дето таксита. Честно. Айде, влизай в учупеното ми такси. Здравейте, кой ще желаете? 2 километра. И това за късно ми го брои системата. За късно разстояние. Да, то реално не е чак толкова. Нали, далечно за играта е... I should report you to the authorities. Опа. Влязах в обратната. Тъй сега, моето момиче. Предлагам ти What the hell are you doing? да мина. И да не са пречка мити. Какво стана? Явно направих нещо. Те трябва нещо. Се върна. Какво стана? Иска ремонт.
Сега пак ли наново трябва да се правим? Нова кариера. Да, това. Така, тук цвето сложим бяло. Така. Така. Welcome to the vibrant city of Barcelona. Hey there, welcome to our driving school. You have the option. Обучението ще го пропуснем. Така. Сега. Continue. Така. Та мишка какво играе? Това да не ми се влачите от ръчната. Защото като пусна ръчната и като караме и това става. И почва колата се криви на ляво и надясно. А между другото, видяхте ли в моят TikTok как баба Гранушка танцува на мелодията на нотиката си? Който не е да го гледа, може би ще има линк за TikTok канала ми. В моят коментар първия. В закачения коментар. Така, хоп. Здрасти! Hi there. Те сега не аз радиото няма. И това е много. Ами за жалост трябва да се върнем отново. Не знам защо тази мишка се показва и да попита, мога ли да возят до 2 клиента наведнъж. И та мишка много ти нищо да играе, бе. Тъй, колко е половин километър. Да спра ръчната, защото... Някой може ли да ми обясни това чудо тук на този екран, защо се появява? Мога резолюции да сменям тук всичко. Между другото, хареса ли ви епизода на Баба Гранушка? То
този, който беше в YouTube качен вчера. Видяхте, превъртях грани на който го е гледал. Превъртях грани и това някой ще ми обясни защо се появява и 20 пъти трябва да рестартирам тази игра. Така, тук ще свърша видеото, защото моля някой да ми обясни това нещо, как се маха. Аз и на идея си нямам. И между другото, който не е гледал епизодът на Грани, нали, той миналия в канала, но ще се появи една карта горе с видеото след 3, 2, 1, готово. Така, и това беше до тук. Мисля да приключвам и чао!